Международно призната фирма от Стара Загора разработи уникален в световен мащаб способ за въздействие срещу коронавируса. Тя създаде системи за електрохимично въздействие върху околната среда, с цел тя да не бъде гостоприемна за продължителното пребиваване на този вирус или ако е в тази среда, да бъде унищожен поне на 90%. Едно от съоръженията може да произвежда 40 грама озон на час. Количество достатъчно за дезинфекциране на един открит стадион. Ние използваме фактически електрохимични способи за деактивация на този вирус, че като един от тези въздействия е разлагането фактическите на тези озониди и получаване на квантови преходи, които го унищожават. Това е пътя, по който трябва да се върви. Професор Жак Ганев заяви, че единственото сериозно въздействие върху новия вирус е чрез използването на физически фактори наистина трябва да се да мисли много сериозно за замръсяването на въздуха с въглеродни окиси и с азотни окиси. Комбинацията между тези две два компонента на замръсяване плюс прахови частички, които не са чак толкова важни в случая, но водят до възможност изненадващо да се получат мутации на вируси, които до този момент човечеството не познава. Фирмата се занимава с приложно-научни изследвания и няма голям капацитет да произвежда серии на изделията си. Според професор Ганев, в страната има достатъчно мощни компании, с които да обединят усилия в производството на тези системи, за да могат да бъдат надостъпни за всеки цени.